Отборът на СОУ Христо Ботев Айтос. Отборът на основно училище Атанас Манчев Айтос. Отборът Вихър 1 Айтос. Отборът на основно училище Светлина село Тополица. Отборът на основно училище Свети Кирил и Методий село Карагеоргиево. Отборът на Янтра Габрово. И отборът на основно училище Христо Ботев село Мъглен. Моля отборите да направят шпалир от двете страни, да се оттеглят, да се разделят на две. От ОО Светлина надясно, от Вихър 1 наляво и да поканим акробатите.
Аплодираме прекрасното изпълнение на нашите акробати. Моля отборите да си заемат местата. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, уважаеми родители, треньори и гости, скъпи деца, добре дошли на градския стадион в Айтос. Преди да открием петия регионален футболен турнир за деца Айтос 2016, позволете ми първо да благодаря на спортния клуб по спортна акробатика Орел Айтос за приятната изненада, с която стартира това футболно състезание. Скъпи приятели, преди 5 години община Айтос сложи началото на една нова традиция, която днес ни събра на този стадион. С подкрепата на италианския бизнесмен Роберто Фаризели бяха организирани 3 издания на това футболно състезание. Сърдечно благодарим на господин Фаризели за приноса му към този турнир. От 2015 година община Айтос продължава тази традиция под патронажа на кмета господин Васил Едрев. Позволете ми да дам думата на господин Едрев, който ще даде официалния старт на детски футболен турнир 2016 година. Заповядайте. Мили деца, скъпи гости, добре дошли на петия турнир, организиран от община Айтос. Първо искам да приветствам с добре дошли нашите гости от Габрово, които са редовни участници от началото на организирането на този турнир. Добре дошли и на тези всички млади, малки деца, ученици и участници в спортни клубове в град Айтос. Акробати, борци, футболисти, шахматисти, скейт стрелци, моля да бъда извинен, не мога да ги изброя всичките, но всички деца на Айтос спортуват и това е най-хубаво. Този турнир ще продължи във времето, защото няма нищо по-хубаво от това децата да спортуват. Спорта възпитава. Днес на терена ще се разгорят страстите, както и температурите на времето, но пожелавам ферплей и най-добрите да спечелят. Откривам петия турнир по футбол Айтос 2016 за открит. Благодаря ви, успех на всички!